на желанието ви да разобличите корупцията, да събудите вашите политици, на вашата издържливост, да сте тук не един, не два, не три, но над 100 дена. Много добре е направено. And yes, you're right to be here. When I say ideals, these are not fake words. I see them as promises. The promises you make to friends and family, the promises that you make to yourselves on how you want to live your life. It's about freedom, democracy, and freedom also of corruption. Знам, че говорим за идеали, не за празни приказки, а за неща, които вие искрено вярвате, за обещанията, които сте дали на себе си, на семействата си, на децата си, за това как искате да живеете. Става дума за свобода, да живеете без корупция и да живеете с истина. Okay, thank you. Thank you for the wonderful translation. Thank you. Some things have to change. Things are in our way. In our way is corruption, bribery, fraud, embezzlement. A land is poisoned by corruption and will not bear fruit, will not bring prosperity. It will not bring a society where you want to go back to. Нещата не могат да продължават по този начин. Пречи корупцията, пречат подкупите, пречат тези порочни практики. Една земя, която е отровена от тези неща, не може да просперира. За да се развива вашата страна и вашата земя както трябва, трябва да се преборим с тези пороци. The media that listen to their master's voice and do not bring the people of Bulgaria objective and balanced news. In our way are also some politicians. Those politicians that rather listen to criminals, mobsters and mafia rather than the voters or the protesters in the street. Медии, които вместо да се вслушат в гласа на масите, на гражданите, изопачават нещата, не ги докладват такива каквито са. Също така някои политици, вместо да се слушат в гласа на българския народ, предпочитат версията на мафиоти, олигарси и корумпирани хора. Това не е редно, не е правилно. И ако са на нашия път, ако ни пречат, да се махат!
resolution just on Bulgaria. And in that resolution, we say, and I quote, we support the people of Bulgaria in their legitimate demands for accountability, for freedom, for democracy and justice. И да завърша с две неща. Първо, както знаете, Европейския парламент прие резолюция, която оказва пълна подкрепа на българския народ в правото им на мирен протест и в тяхната законна борба срещу корупцията и в защита на законовата и правова държава. And while you are on the streets in Sofia and in other places, we are in the negotiation rooms in Brussels because the European Parliament doesn't want to give money to governments that promote corruption, that suppress the free media, that doesn't defend the independence of judges. We want the EU funds tied to the rule of law and everyone is equal for the law. Също така да ви кажа, че докато вие сте на улиците в София, в други градове в света, ние сме на сайта за преговори в Брюксел и също защитаваме вашите права. Ние се борим срещу това еврофондове и евросредства да не отиват в джобовете на корумпирани правителства, които не слушат своите граждани, които потискат правото на свободни медии и които продължават корумпираните и порочни практики. Ние се борим те да не получават финансиране. Democracy and justice. Thank you very much. Нека се борим заедно за свобода, за демокрация, за върховенство на правото. Благодаря ви. Скъпи приятели, преди не много време се запознах с една доблестна жена, която се е борила за щастието на своята държава, изпратила е премиер в затвора и е стигнала до Европейския парламент. Тази жена знае какво става в България. Разговорът ми с нея беше щастие. Надявам се да чуете от нея поздравът към нас.
Сега ще чуете евродепутат Рамона Стругариу. Please give me a sign and tell me when I should start. Can you please repeat that? Tell me please when I should start. Не знам откъде да започна. Okay, start please. Good evening, Bulgaria. Can you hear me now? I want to tell you right here, right now, tonight, and I'm really sorry I cannot be there with you, but I want to tell you from Brussels, first of all, that the resolution of the European Parliament and all of those strong messages there are your victory, are the victory of every single person who stood up, who took to the streets and who truly believed in a free justice in Bulgaria, in a democratical country. Въпреки че не мога да бъда с вас тази вечер, искам да ви кажа, че победата, която постигнахме в Брюксел, е победа на всеки един от вас, на всеки, който е всеки ден по площадите за последните дни. The other thing that I want to tell you is never ever make heroes out of politicians. Because politicians are there in your country or here in Brussels to do their job properly. Другото, което искам да ви кажа, е никога да не смятате, че политиците... Can you repeat that, please? Never do and transform politicians in heroes, because they are not heroes. They are people who have to do their job properly. Никога не смятайте, че политиците са герои, защото те не са герои. Те са там, за да вършат работа за хората. And those politicians who represent you have to make sure that you have a functioning and independent justice. Политиците трябва да са сигурни и да са отговорни, за да имате независимо и работещо правосъдие. That they do not interfere in the business of this justice, and that they make sure that the citizens of Bulgaria truly live at the standards of the European Union. Те не трябва да се бъркат в работата на правосъдието и трябва да са сигурни, че жителите, гражданите на България получават справедливо правосъдие. And that they take care of the people, not of their own pockets. И за да се грижат за хората, а не да пълнят собствените си джобове.
remind you also that the most powerful voice that this country has is every single citizen of this country, and that you are the ones who can decide the fate of this country, and that your most powerful weapon is the vote. Искам също да ви кажа, че най-силните във вашата държава сте вие и всеки един от вас решава нейното бъдеще. Romania took to the streets for almost 2 years before we were able to change something, and yet we resisted. На Румъния трябваха почти 2 години преди да успеем да променим нещо. И въпреки това, ние устояхме и успяхме. Then the first time we had the opportunity to vote in Romania, and those were the elections for the European Parliament, people went there and they voted for change. Когато бяха изборите за Европейски парламент, хората отидоха и гласуваха за промяна. Nobody can ever change this force that you have. Your vote, your free media that you need to support, oligarchs don't have to pay and support the media. People have to do it. And your own will to truly have a European and democratical country. Вие трябва да защитавате вашите медии, вашите свободни медии и трябва да гласувате. Само по този начин ще имате истински демократична държава. You will always have a voice in the European Parliament as long as we are here, and our duty is defend the same things that you defend in the street. Вие винаги ще имате глас в Европейския парламент и ние сме тук да защитаваме това, което вие защитавате по улиците. But remember that your strongest voice and your strongest power to directly change things happens when you go and vote. Do not support those who do not deserve to be supported, who lied and cheated and did not respect Bulgaria. Но запомнете, най-важното нещо, което трябва да правите, е да гласувате. Не подкрепяйте тези, които лъжат и крадат. Отидете и гласувайте! And if you need new political parties, make new political parties. And if you need new leaders, bring up new leaders from that crowd right there in front of you. But do not let old systems be in place forever if they deceive your expectancies. Ако няма подходящи политически партии, за които да гласувате, създайте ги. Ако нямате подходящи лидери, изберете ги от тези, които са на площада. I trust you. I trust your dignity. I trust your power. I trust your resilience. And I trust your love for democracy. Аз ви вярвам. Вярвам във вашата сила. Вярвам във вашата устойчивост. Вярвам във вашата честност. Ще победите! And
by your side until you have the country that you wish to have and that you dream of for you and for your children. И ние ще бъдем на ваша страна, за да живеете в държава, в която мечтаете да живеете. Ще бъдем до вас. A strong Bulgaria, rule of law is not negotiable, democracy is not negotiable, fundamental rights are not negotiable. Greetings from Brussels. I've been in front of you tonight and I hope to see you soon. Благодаря ви, България! Законността не е нещо пожелателно, демокрацията не е нещо пожелателно. Прекланям ви се от Брюксел